Здравейте, уважаеми приятели на Кросовър. Предстои поредното издание на подкаста на сезонната на баскетболна лига. Аз съм отново Любомир Нешев. Драго ми е, че отново сме заедно и се надявам отново да станем свидетели и да ви направим така интересен разговор в студиото. Преди да ви представя днешния гост, ще ви помоля естествено да харесате страниците на сезонната на баскетболна лига в Facebook, в YouTube, в Instagram, в TikTok. Разбира се, вече сме също, вече два месеца доста активни, така че харесайте, слагайте камбанки, все още така ми се губят думите, не знам точно как да ви призовавам, но съм дължен да го направя и се надявам, разбира се, това, което правим, да ви хареса, да ви допада. Ако имате критики и забележки, естествено пишете в коментари, ние сме готови да откликнем и да даваме обратна връзка при всяка една възможност. А в поредния епизод на подкаста Кросовър, разбира се, съм поканил един от ръководителите на отборите в сезона национална баскетболна лига, Богдан Петков. Богдан, здравей. Признавам си, винаги ти бъркам как се водиш официално като роля, така че моля ти се кажи каква официалната ти роля в Спартак Плевен. Главен менеджер, менеджер? Не бе, менеджер съм отбор, просто реално доста повече неща съм. Официално, официално се до това. Да. Представяте менеджер на Спартак Плевен. Значи, не е човека куп, да кажем, най-активната част от Спартак Плевен, Богдан Петков. Как си? Първо, записа го правим в сряда, часове буквално след матча от Европейска Северна баскетболна лига срещу литовския Ювентус. Как си? Как видя матча? Как видя представянето на вашия отбор? И какви са първите отзиви от това, което направихте срещу литовския тим, което, нали, загуба трета поредна, но все пак успорван и интересен матч. Поне според мен стояхте идея и половина по-добре на терена спрямо това, което гледах срещу Бристо в първия матч преди два месеца май беше. Аз смятам, че стояхме доста прилично. Това е изключително сериозен отбор. С изключително сериозна организация. Треньора няма нужда от представяне и в България. Го познаваме. Аз имам удоволствието лично да го познавам. Много са близки с Любо Минчев. Като се погледне как изглеждате къде играят, до сега са изиграли 22 мача от началото на сезона, малко преди да играят с нас срещу един от двата най-сериозни литовски отбора, ги биха с 30 точки. А ние вчера, малко или много, 34-5 минути се закачаме, опитваме се да играем равностойно. Аз, честно казано, бях доста изненадан от това колко здраво играхме на моменти, защото в България така не се играе, със сигурност. И честно да си призная, не мога да бъда недоволен. Няма, нали, няма такъв човек, който да е щастлив или нормален такъв по-скоро, когато е загубил, но мога да кажа, че по никакъв начин не отстъпихме в повечето време физически на този отбор. Борихме се изключително здраво. Момчетата даваха абсолютно всички от себе си. Смятам, че си личи, че се бяхме подготвили доста прилично за матча. Не мисля, че въобще от този матч трябва да се правят някакви трагедии, но просто той трябва да е някаква отправна позитивна точка, за да можем да продължаваме да вървим доколкото се може по-нагоре към важната част от сезона. Благодаря ти. Преди да продължим, само ще кажа, ако някой се чуди защо каним ръководител, а не играч, както правих последните седмици, ние искаме да дадем дума на всички, всякакви звена от играч, през директор, менеджер, президент, ако ще е спонсор в някакъв момент. И предвид ангажиментите, които са доста така натоварени и на Спартак Плевен, не само тук преди коледните празници, затова така Богдан му благодаря, че прие поканата буквално часове преди да излети отбора за Дания за нов тежък сблъсък, тъй като започнахме темата с Европейска Северна баскетболна лига. Ще те попитам и за следващия матч срещу още един много сериозен съперник, който игра в турнир за купата на ФИБА Европа и отпадна преди, не знам, не е минали по-минали сезон, май стига до Final Four ли в този турнир, ако не се лъжа. Говорим за датския Бакенберс, срещу който ви предстои сблъсък в петък вечер в Дания. Първо, как ще си държи Спартак Плевен тук сега в тази тежка натоварена програма пред новогодишно даже? Би казвай, пред Коледно е малко по-тежко. И какво ви носи участието в Северната баскетболна лига? Теб и на вашето ръководство като клуб и, разбира се, и на играчите и на треньора, това, което си коментирате. Сблъсък с реалността не носи първото нещо, което е. За съжаление го казвам тук. Защото виждаме хората на какво ниво работят, какви условия имат.
държавите им как не им пречат да развиват клубовете си, а напротив са за тях. Ние като ходихме в Тарту да играем, на влизане в залата, ние все пак с тия хора сме били в един строй преди 30 и няколко години. Там е реставриран комплекс от съветско време и като влизахме вътре и стана огън. Тошко Тодоров, директно такъв, само да погледна, вика, Бог е направил, ме боли сърцето. Какво да кажа? Просто виждаме неща, от които ние много изоставяме. За огромно съжаление, къде умишлено, къде не, отборите ни доста години седат доста във ъгъла. И ние нямаме вече доста време реално сблъсък с такъв тип организации и ние започваме доста да изоставаме. Което на моменти, за съжаление, много ясно си личи. Ние можем да наваксаме и да се опитаме да наваксаме много неща, но в крайна сметка в спорта немалко случай има и логика. Логиката сочи, че в момента ние от 90% от отборите, с които се срещаме в тази лига, изключително много изоставаме. Това всички смятам, че виждат, че е много голям престиж. Хората направиха много голям жест към нас, за да можем да бъдем част и ние трябва да се постараем максимално бързо да се опитваме да наваксваме, за да можем и през следващите сезони да бъдем добре дошли там. С Бакенберс няма да е по-различно от всичко, което е до сега. Да, те не са чак толкова добри, колкото Ювентус, примерно сега. Но означава да се оплакваме. Ние сме се фанали на това хоро. Цяла Европа, отборите, които искат да се развиват, играят по този начин. И ние, ако искаме нещо да се случи, трябва да се опитваме, доколкото е възможно, разбира се. Отборите ако има дори малък шанс да играем в такива състезания, защото само така тая ножица, която се отвори между нас и 99% от останалите европейски държави, да почне да се смалява или най-малко да не се увеличава. Ти каза държавата, говори си наскоро, няма да казвам, не знам, не ми е позволил да казвам име, но с помощник тренер един от отборите в България, който ми каза за един унгарски тим, сега не знам дали пак е шампион, но участник в шампионска лига и който там тренер му се опакал, че много ни е тежко, нямаме много пари, 4-5 милиона евро бюджет. Съответно, той сравнява с отбори с 10-12 и нагоре, които са в шампионската лига, разбира се. И ти каза ролята на държавата в Естония. Аз си спомням 2013, когато идвахме да играем с Естония квалификации за европейско тогава национален отбор. Имам чувство, че нашите загубиха мача на загрявката. Даже не на загрявката, на представянето, когато стана едно невероятно светлино, защото си го спомням преди 10 години това. И рано те първата част естонците направиха една голяма разлика, от която така иначе не успяхме да се върнем. Но тук, защо според тебе, не е тайна, ти познаваш доста хора поред причини, защо според тебе се получава така, че то е много и дълъг разговор. Държавата реално е тотално абдикирала, в Плевен се смени кметската управа, вие бяхте в добри отношения с бившия кмет, сега как е нещата. Има ли, пита се директно, има ли шанс за Албаканстрой скоро да я видим в по-приветлив вид, макар че вече има и подобрения, за което заслужавате поздравления? Те от 2009 година насам, като изключим госпожа Лечева, която беше с доста ограничени правомощия, нейните предшественици, тези, които са били от редовни правителства, не от служебни, идваха и обещаваха в Плевен... Говориш като министри и министър на спорта. Включително и бивши министър-председатели, такива други хора, идваха и обещаваха юнашки. Помня, че за зала, стадиони, за зала в Плевен се обещаваше. Зала. Само не ни обещаха, че ще пратят някой плевенски космонавт в космоса. Което... Аз не искам да го коментирам, защото ще кажа, че по някакъв начин искам да засегна някакви хора. Аз смятам, че отношението е обидно, защото огромният проблем, аз мисля, който имаме ние в държавата, поне в моя съзнателен живот, който виждаме, че изключително много се разви дейността на отричането. Ние отричаме всичко. Факт е, този режим до 89-та година, ти си бил много малък, аз не съм бил роден, сигурно не е бил най-хубавото нещо на света. Едно е факт, че спорта ни е бил на световно ниво. И това, който го отрича, си търси някоя по-висока сграда и да скача надолу с главата. Гледаме постижения на олимпиади, нашите спортисти. Просто не се коментира.
за колко олимпийски, световни шампиони, че като се прибереш без медал, те срам да се покажеш на улиците такива работи. Ние сега като имаме някой участник, биеме барабана. Не говориме за нещо да се спечели. И сега аз имам някаква много малка надежда. Не искам да казвам нещо повече, защото Димитър Илиев уважи специално нашия клуб и останалите в плен, но дойде специално до нашата зала предния ден, преди да се срещне с всички останали. И видя за какво стана въпрос. Съжаление, ние сме едни от трите областни града. Един е твоя роден Видин, другия е Плевен и има една Силистра, където държавата не е сложила една тухличка. И ние сме останали буквално на произвол на съдбата. С Георг Спартански доста неща с много ограничен ресурс успяхме да постигнем, защото това завръщане в тази Северна лига е благодарение много и на негови усилия. Лично. Не толкова като кмета, колкото на това, че показва, че човек, който може да носи някаква лична отговорност, прямо отношението си към нас. Аз не искам да коментирам други неща. Сега в момента има наченки и с следващия кмет да вървиме в някаква прилична посока, като е вчера беше на матча. Има ясна идея с програма през Министерството на регионалното развитие и благоустройството за тотално реновиране на нашата зала, на което аз лично се надявам. Не ми се мисли за ново съоръжение, защото първо дори да се тръгне да се прави такова нещо, ние в България правим едни паметници, които после са или неизползваеми, или влизането им вътре е толкова скъпо, че по-добре да не влизаш. И за съжаление, примерите вече са доста. Така че аз искам да си оправим нашата заличка. Казвам го заличка със съжаление, защото това е зала, която баскетболната общественост е известна вътре. Жоко Обрадович е губил националния отбор, е играл. Най-големите имена в българския баскетбол са играли там. До ден днешен смятам, че без да подценявам всички останали, създаваме най-хубата домакинска атмосфера. Вместо че сме документално доказано най-посетената зала. Последните години е много хубаво, че благодарение на усилията на Тошко Тодоров и неговите колеги имаме и много дечица. Дано и от там. За школата отделно ще питам. Дано и там да произлезе нещо, но това цялото нещо има нещо положително, но усилията са много кански, много навъпреки много неща и заради това е толкова трудно и заради това и толкова трудно се случват нещата. Ти говориш за чистката да останете в Европейската Северна лига, пред баскетбол лига, предполагам, нали, трябва да се представите добре организационно и не само, но всичко това е свързано с финанси. Виждаме какво става в Европа, в света, в България все по-трудно е. И пак се връщам на това за унгарския отбор, но ще ти кажа и за румънския Клуж, примерно. Защото преди 2-3 седмици имах възможност да ги коментирам и се сетих как преди 10, 12, 13 години къде бяха румънците. И къде са сега един Клуж, дори не само Клуж, но понеже те са ми пред очите и чисто нова зала, 10 000 човека, пълно радост, хора, удоволствие. И това всичко е благодарение и на държавата, на местен бизнес, спонсори и така нататък. Нали, те тия е хора са ни търсили за комуникация, за съвет. Да. А се софт поещи, които бяха водещи румънски отбор там преди да станат проблеми с собственика на тая рафинерия, която беше основен спонсор. Те са ни търсили нас за съвет. Аз това ти казвам преди буквално. В България взимали са пример от нас. Десетина години бяха много зад нас. Преди няколко седмици с наши общи познати, понеже ние често гледаме да се виждаме. Сме били колеги преди това с прослутия, нали, за всички ни. Най-обичен човек в баскетбола доктор Белев, Сашо Везенков, искам да кажа бащата, не сина. Да, сядаме да вечеряме и съвсем случайно си пуснахме точно матч на Клуж. Значи... Болно, мен ми стана тъжно, докато го коментирам, признавам. Но ние си коментирахме с теб, после начин право. Не знам какво да кажа. Смисъл, тия хора буквално са ни търсили, са ни питали нас за най-елементарни неща от организационна гледна точка, кое как да правят сега, ги гледаме като извънземни. Играят с Гран Канария в Еврокъп, бяха 10 000 човека залата. Просто този мач ми попадна, но наистина тъжна гледка за нас, тъжна от наша гледна точка, иначе трябва да се радваме за това, което се случва, защото баскетболната игра заслужава, разбира се, максимално много присъствие и в залите, и по телевизора, без значение за какви мачове говорим. Та кажи, финансово предлагаме много тежко, много трудно се намират спонсори. Последните 2-3-4 години Спартак Плевен е, така, доколкото аз имам информация,
точен в това, което обещава на играчи, на треньори, на ръководители, на всички. Колко коства на теб, на твоето семейство, на вашите партньори, Бранко Тотев от вече колко трети сезон ли е в управата и той се включи да помага по някакъв възможност? Той благодарение е много сериозно на негова помощ, ние играем в този турнир в момента. Не искам да коментирам какво коста, защото много хора обичат да ваят от контекста много неща. Има, за съжаление, много хора и в племе, които имат някакви впечатления за възможностите на моето семейство, което далеч не е вярно. Коства невероятни лишения, усилия, взимане на пари на заеми. Не ми се коментира още какво, за да може тоя клуб на първо място да съществува. И всичко потръгна последните 2-3 години поради това, че няколко човека, първо спонсори, след това играчи ми се навиха така на жаргон, да кажа, на штрутията по-скоро. Да почнем нещо заедно в този отбор много по-сериозно, колкото беше предните 6-7-8 години. Това коства денонощни усилия, огромни лишения, турмоз на приятели, роднини и абсолютно всички възможни познати, които с нещо могат да помогнат, за да може този отбор да го има и да се развива. За радост успяваме да се справим по някакъв начин с, пак казвам, някакви чингели на моменти, които не е нужно хората да ги знаят. Но... Заслужава ли си това? Ако не си заслужава, няма продължаваме да го правим. Баща ми на този отбор помага от 1994 година. Аз вече една ми на мене колко години ми се събират. Така че ако не си заслужава, няма да го правим, но за съжаление пак много хора, така някакви митове създадени за баща ми, че има някакви много неограничени финансови възможности, които всички хора, които го познават, най-малкото знаят той и майка ми как живеят и че много далеч от това нещо. Хубаво е, че имаме добри приятели, които знаят, че нашата дума значи нещо и че когато сме тръгнали нещо да правим, го правим за този отбор, за този град и нещото да се случва. Сега вече с какъв успех е отделен въпрос. Е, важно е да сте тръгнали да продължавате да е така, пък те успехите рано или късно ще дойдат, ако се работи правилно. Кажи, ти каза за преди две години нещо, когато стартира тази твоя щуротия, да наречем, създаде отбор, направихте отбор основно от българи. Тук тази година малко се промени селекцията. Кажи защо, защото съм чел много и положителни неща, затова и отрицателни. Искам да ми кажеш ти защо решихте толкова рязко. Нали, най-обективният отговор е ясен. За да играеш на добро ниво в Европа, има позиции, на които просто няма достатъчно... Не, причината е банална. Бюджетът ни за заплати е по-малък. Чужденците са по-евтини. Добре. Причината е банална. Добре. Чисто това е. Аз не искам да... Бюджета ни тази година е на месец за заплати е 10 000 лева по-ниска. Това е истина. И който си мисли, че не е така. Съм готов документално да го покажа. Готов съм документално да го илюстрирам, че е така. Това е факт. За голямо съжаление... това правило, за което аз съм се борил и продължавам да се боря, съм един от малкото хора, за да продължава да го има за двама българи на игрището, някои хора спекулират с него и искат едни пари, които много малко от нас можем да им осигурим. И в един момент се оказва така, че минимум двама чужди състезатели на едно прилично ниво струват по-евтино от един български, който е по-на ниво, който просто има чисто икономически причини много, от моето оста специално много гадно звучи, защото аз съм намилал на всички питам, фактори, да, в българския, да, да, баскетбол, що трябва да са двама българи на игрището и продължавам да го обяснявам, защото аз не съм такъв да се завърта наобратно, като съм казал за такова нещо, че трябва да стои, но просто в един момент това са реалностите. Много, много гадно звучи, ама това е положението. Тия петима люде американски, дето са при нас в момента, просто са ни много икономически изгодни. А успяли ли сте да намерите баланса сега в отбора от това, което виждаш? Да, Джулиан Люис е контузен в момента, той бе контузен и по-рано.
петимата американци, да кажем шестимата по-опитни българи, защото малките не ги включвам към все пак състезатели, които играят минути. Мисля, че сте успели да намерите баланса и това е форма, която може да ви доведе до добри резултати, каквато е целта основно, разбира се, в България и достойно представяне в Европа. Аз не мога да кажа, че в момента сме намерили някакъв баланс, повече тривиално, нали, като някакво клише, но ние сме били много малко време в целия състав. Имахме немалко такива структурни контузии, които не зависят много. На сесия, примерно, Джулиан стъпи на една бабуна в залата в Ямбол и му се пукна костица в глезена. Какво да направим? Човека с бутуш в момента. Джуниор Фугер, който е много талантливо момче, също има немалко проблеми, независимо от това, че се старае супер много. Андрю дойде с проблеми, които решаваме в движение. И то в един момент от всички тия, които дойдоха последни, само те за сега не са имали проблеми, но е радостно, че българската част от състава, така да кажа, здравословно за момента държи фронта. Нямаме ядове, което до голяма степен ни помогна и да се извадим от по-трудното начало на сезона и в момента да нещата да изглеждат малко по-оптимистично. Малко ще питам за Набъл конкретно. Кажи за Любоминчев, доволен ли си от това, че той стана старш шньор на отбора след една неприятна там поредица? Края на миналата година беше и началото на тази. Как работите заедно? И двамата така не сте най-лесните характери, но предполагам имате така интересни идеи за баскетбол и може би по някакви изкараници, не знам ти ще кажеш, но стигате до някакъв консенсус. И двамата искаме нещо се случва, без да подценявам колегите, но аз съм казал не един път. А вече от години това е най-добрият тренер в България, без да искам да подценявам всички останали, които са минали, включително и чужденци, тук от последните години. И някой, ако си мислиш, защото аз чувам такива клишета, че той обичал да работи с американците, това са глупости. Като се види в националния отбор неговата работа, на колко млади играчи той за първи път даде шанс, много ясно се вижда, че не е така. Да, извиня, че прекъсна, трябва да кажем, че отбора, който се класира за европейско с треньор Росен Бачовски, е рано голяма част от него бе наложен да от Любомир Минчев. Това е на Минчев отбора и огромна част от моите момчета, които минаха този отбор, които за първи път, значи за първи път, това тия, които срещам в момента. Евгений Хаджирусев, Деян Карнафилов, Велислав Гълбов, който за съжаление вече не играе. Йордан Минчев, тия хора, те са ми сега на прима виста. Да, да, да. Те за първи път получиха шанс да в този национален отбор да са част от него и някои от тях да имат и някаква роля за първи път при Минчев. И то по такива важни матчове. Бихме Франция и ние не бяхме много далеч от истината да излезем от група на световните квалификации, което в момента мисля, че само... Даже не имахме 3-4 загуби, да, по 2-3-5 точки. Не може да го сънуваме това нещо. И това са факти. Тогава Везенков идваше да играе, но той беше един още развиващ се играч. Дречно беше най-добрият играч в Европа. Това са факти. В смисъл... Можем, но много неща да се харесват. Не е нужно Аз това се опитвам на много хора да го обясня. Не е нужно да се обичаме, за да се върши някаква работа. Плюс това, аз много ясно, когато съм сядал да говоря с него, съм му казал какво виждам и какво може да се случи. Аз смятам, че се изпълнява това нещо. И той го показва, че го вижда насреща. Че ние сме седнали там да вършим някаква работа. От тук нататък вече мисля, че няма да... Аз винаги съм показал, че съм с идея за някаква перспектива за работа. Просто миналата година, може би на базата и на добрия старт, на базата и на очакванията, които се създадоха, и на базата и на предната година резултатите, може би двамата с Тошко Тодоров не бяхме напълно готови за тази криза, която се случи. Но аз смятам, че работата с Минчев може да е от плюс и само от плюс за целия клуб. Имате ли конкретни цели поставени, да кажем, вие си казали трябва да влезем в четворката за купата и за първенството, или искате да играете добре и просто накрая каквото стане, защото не вярвам, вие сте все пак амбициозни хора едната, да е просто така каквото стане. Има и, разбира се, сериозна конкуренция трябва да отчетем. Първо всеки, който участва в някаква лига и в някакво състезание, той се бори да бие. Ти трябва да се бориш, нали, да свършиш максимално нагоре, колко ти дават силите. Но аз никога не съм бил
фен на, на самоцелно, но ако не станем шампиони, трябва всичко да приключва и да правим трагедия. Защото, особено пък в нашата ситуация. Ти въвере това, че ставаш шампион, абсолютно нищо не ти да. ФИБА, без извинение на израза, са ни набутали ъгъла. Не ни дава шанс да влеземе, да играем шампионска лига. Там говорят за коефициенти и такива щуроти. Това е абсолютно несериозно при положение, че 6-я или 7-я в Испания. 10-я даже игра. Да, игра това ФИБА говореха за спортен критерий, но нали, ясно, че 10-я в Испания е много по-атрактивен. Не знам, не знам, да не знам какво е атрактивно, но по този начин знам, че се прави една грозна комерциализация на спорта, защото реално малките се убиват, които ние сме жив пример така, за това. Така, така, защото ние обективно нямаме шанс. Лукойл Академи, когато играеше на най-високо нивото, играеше в частния турнир, в УЛЕП. Това е частния турнир, това не е турнира на ФИБА. Да. Що играе там, защото там перспективите са 200 пъти по-добре и то вече 20 кусор години се вижда това от останалите отбори в Европа. Така че това тук, да, със сигурност чувството е много готино. Станеш шампион, нали, друго е, но като перспектива не ти дава нищо, кой знае какво. Освен един много хубав спомен, златен медал и все пак да кажеш, че си бил шампион на България. Добре, все пак теб какво ти иска в края на сезона? Макар че сме още много, много далеч, преди минали сезон паднахте на четвърт финал, предния стигнахте до топ 4 и загубихте битката за полуфиналната серия, след това е битката за бронза. Какво ти си иска да видиш края на сезона? Искам и като се време целия състав да няма сериозни контузии. Другото, нашия отбор, времето е доказано, че на нашия отбор никой нищо няма да даде. Каквото си завоюваме, това ще си е за нас. Но времето е доказано, че ние помощ от никой не може чакаме. Добре. Това е добре наистина. Дай Боже, аз пожелавам на всички отбори със здраве, защото така и ние като зрители ще гледаме възможно най-доброто, най-атрактивното първенство. А то до момента, смея да твърдя и ти предполагам ще съгласиш, е доста атрактивно, не знам дали е, но би трябвало да е атрактивно, защото и ние мачове, от които излучваме в телевизията. Всеки бие всеки. Всичките мачове са близки, победителя се решава буквално, ако не в последната минута, то последните 2-3 минути. Каква ти е оценката за това, което видях в първите 11 кръга, защото вече сме първото завъртане мина, една трета реално от редовния сезон мина и всеки играл срещу всеки. Каква ти е оценката за шампионата, който гледаме? Изненадан ли си, че Черноморец няма загуба до момента? Не съм изненадан, защото това, ако не е отбор с най-голям бюджет, отбор с втория най-голям бюджет. Първо, чисто от финансова гледна точка, това е най-логичното. Те надграждат и финансово вече няколко години. Работят с сериозни възможности. Не виждам нещо изненадващо. Плюс това те си държат на формата, в който работят. Играят с пускасена ротация, с 7-8 души, което явно и помага на базата на това, че няма допълнителен турнир. И не смятам, че има нещо изненадващо. Представят се най-добре. Имат, поне като гледам така по-далече, от както е почнал сезона и най-малко проблеми в сравнение с останалите отбори. Но първенството ще бъде много интересно. Те риски спортисти така едната година с сенали, с две загуби, колко свършиха и после в плейофите им беше доста трудничко. Така че редовния сезон е една отправна точка, но със сигурност не дава някакви гаранции за елиминациите после. Първенството е интересно поради една причина. Като изключим един отбор, всички други сме доста чужденци. И на базата на това ти леко подценявано или леко дръпнеш гъста в някой матч, тия хора са дошли тук, се продават. Те се напъват, не спират. Някой от индивидуална гледна точка, за да си наблъска статистиката, други са разбрали, че това ще им помогне в кариерното развитие напред, като покажат, че могат да дърпат един отбор напред и в един момент имаме едно много равностойно първенство. Навънка много трудно си взимат мачове. Има един такъв отбор, който би пък само навънк и вкъщи. Пак нали? Балкан само като домакин. Няма победа като Балкан. Което, да, така че... За съжаление, тази година аз не искам да отправям критика, но телевизията, която излъчва, продукта е надолу. А пък първенството като интерес върви нагоре. И това е нещо, което тази година е голям минус, че продуктът, за съжаление, в момента, който предоставя Max Sport, е на доста по-ниско ниво в сравнение с предните години. Надяваме се да се подобри със сигурност в близките седмици още така, но и се надяваме пръсоп да става все по, как да кажа, успорено, все по
интересни матчове да гледаме. Ще те питам, а всъщност какво ти е, има ли някой от конкретен отбор или някой конкретен състезател, който ти направи най-сериозно впечатление, положително преди в тези първи 11 кръга? От, не говоря от вашия отбор, от другите, разбира се. Някой да кажеш, този не съм очаквал чак толкова добре да играе. В интерес на истината, детайлно аз не мисля, че някой изпъква толкова много, защото се виждат, просто че мачовете са много вързани и да, на момент индивидуална класа помага, но колективните усилия избутват, когато се вземе някаква победа в момента в първенството. Бих отбелязал със сигурност Ивайло Тонев, защото момчето си имаше някакви проблеми, доколкото съм чул, аз не го познавам много добре. Но виждаме, че той вече на доста отбори си им дава по 20 точки. Та игра е в доста по-освободен вариант. Има доста свобода на действие, но виждаме, че това му помага и отбора му играе добре. Дигнаме със сигурност нивото в сравнение с, и с миналата година. Кой още да се замисля? И тук трябва да поддържи Шумен, разбира се. За, да. За това, че му дава... Да. Аз точно това как, че дали съм освобода на момчето. Кой друг да ми дойде на къл? Генерално отбора на Миньор Перник. Не е типичният новобрански отбор. Да, значи, и мен ме изненадава. Със сигурност. Значи, кой каквото и да говори... Георги Младенов на тия момчета им предава много сериозен характер, много сериозна воля за победа всеки матч. И това е единственият отбор, независимо, че Черноморец са без загуба, единственият отбор, който от кръг на кръг върви нагоре, то си вижте. Да, така е. Това е единственият отбор, който със сигурност, това е факт, който върви от кръг на кръг нагоре. И тук кредит е изцяло за тия хора, които помогнаха този отбор да е на мъжката баскетболна карта, и за Георги Младенов. Аз миналата седмица Лучо Тошко беше при мен и наистина и бях на матча Левски Миньор. Около мен имаше хора от Перник, просто си казах, просто нямам търпение да има мачове в Перник, защото със сигурност колоритната публика в Перник ще създава много интересна атмосфера и на всеки отбор ще е много тежко да гостува. И винаги такава, като има хубава атмосфера, те го казват и въобще всяка спорт. Като има хубава атмосфера, това кара и двата отбора да дадат повече от себе си. Да, и това се вижда и в залата в Плевен, когато залата в Плевен вече се пълни колко матча, колко сезона поред всъщност, и се вижда, че и отстрещният отбор, примерно, може би най-атрактивният матч, който коментирах този сезон, е вашия с Черноморец в Плевен, в третия кръг. Не, че беше много резултатен или най-красивия, но чисто като емоция, която предоставиха двата отбора и публиката по трибуните, наистина така ме изпълни със щастие и да се надявам да имам повече такива матчове, повече пълни зали. И като казвам пълни зали, и двата отбора, аз ви давам за пример, защото окей, на Балкан, да кажем, залата е по-голяма и там по-лесно се влиза, но появих се снимки от преди ваши матчове, преди матча от Черноморец, как има опашки за хора, чакащи да влязат в залата, за да гледат матчовете. Това ли е най-голямата награда, която усещате ти като ръководител, вашето ръководство, от това, че залата е пълна, почти до края предел на всеки мач, разбира се, понякога зависи от противника. И това ли наистина ви носи, освен според резултат, и голямо удовлетворение, пленската публика да изпитва радост от това, че ходи за Балкан строй? Това е целият смисъл, защото то отбор от 43 поредни години е в професионалната група. Ма единствен, нали? Няма друг. Да. Няма друг. И тая публика е виждала доста неща. Аз, особено на българските играчи, им го казвам. Ние тия хора няма да ги сплашим с някой лош или с някой много добър резултат. Защото да, те са виждали и долу, и те горе. Те са виждали как Жоко Обрадович го и в тази. Да, горе, да. Там нататък не мисля, че има какво да се коментира. Така че това е много вярна публика, която е била с отбора всичките тия години, която носи много, и смятам, че няма български играч, който да е играл с нашия екип и да не го е видял това нещо, защото просто това е заряда. Иначе по-хубаво да си стоим пред мониторите и там
да гледаме или който е, има интерес към електронните игри. Кажи ми, генерално за набълващите, те питам, аз по стечение на обстоятелствата има възможност да присъства на две или три общи събрания, няма да говорим детайли от кухнята, но кажи ми, как виждаш ти развитието на набълга като лига? Много се коментира и публичното пространство, и президента Гушков, и вие като отбори. Как набълга може да стане по-атрактивен продукт и как това, какво ви имате като бъдещи планове, нали, появи се Сезам като генерален спонсор, но предполагам самата лига, не предполагам, самата лига има нужда от може би по-древни рекламодатели, по-древни спонсори, които да спомагат за общото и развитие във всякакъв аспект. Говоря не само на самите клубове, защото знаеш, че в днешно време спорта... Самата лига на първо място има нужда на местно ниво да почне да се работи, защото... Местно имаш предвид по клубовете в самите градове. Със сигурност, защото аз съм чувал, при нас е много рядко, но в други градове, как хората не знаят, че има мачове. Аз съжалявам, има някои градове, където няма много други интересни неща и атракции, което е обидно заради хората, които си дават парите за тия отбори. Това е първото нещо на местно ниво, ти да породиш някакъв интерес. Аз смятам, че личен пример съм дал много пъти и продължавам да давам как ходя и се боря да намирам спонсори за тази лига, независимо, че на нашия отбор далеч не е цъфнал и вързал. Но това нещо трябва да е задължение на всички. Защото тая лига не е на Георги Гушков, не е на Сашо Везенков, не е на Петър Георгиев, не е моя и така нататък. Тая лига е на всички ни, всички сме в това нещо и докато ние това не го разберем, че има 90% някакъв общ интерес да се случи просто, да някакъв продукт, ще си стоим на това ниво, което сме в момента. Има хора, които от колегите имат мисленето, че едва ли не това нещо мога да е бизнес, което държавата, в която живеем, е абсолютно несериозно. Да. Без да искам по някакъв начин да подценявам някой или той да се чувства обиден, това е абсолютно несериозно. Генерално баскетбола в Европа, както се вижда и свързани с турнирите на УЛЕП и така нататък, е едно доста голямо даване на пари. Каквото и да си говорим. Има много изолирани примери, които реално разчитат на нещо близко до самоиздръжка, но това са 3-4 клуба в Европа. Да, чакай да кажа, реално аз не си спомням да съм чул отбор баскетболен да е на нула, дори да не е напечатан. Не, да е нещо малко, което е нужно да се дава. Има такива, но пак там те са 3-4 в Европа. Да, да. Не са повече. Говорим най-големите. Да. Да. Аз го говоря общата картинка. Така че нашата цел трябва да е ние да се показваме като общ продукт, да намерим начин това, което се излъчва по телевизията, в интернет, в социалните мрежи, да достига до максимален брой хора и да не сме на логиката, която имат някои колеги, че и лошата реклама е реклама, защото вече не живеем в такива времена и скандала продава един-два дена и пускате вият на лицата, казват, то ли? То го видяхме. А смяташ ли, че ти каза, че всички клубе рано трябва да сте активни в това, освен за самите клубе, което може би е първата цел, нали, да намериш твой клуб, начин да съществува, след това за общото благо, говоря като спонсор, не смяташ ли, че трябва един ръководител, когото да назначите, но не казвам, както се сменяха една година Тити, после една година Петър Георгиев и вече не знам там кой беше друг, но да имате един човек с хоризонт 3-5 години, някаква стратегия, която генерално да спомогне за развитието на лигата като продукт и пак казвам да намира такива допълнителни, макар и по-минимални доходи, които да спомагат. Този човек като стане там, той трябва да ангажира. Трябва да получава пари за заплата най-малко. Да. Ти като си присъствал на нашите заседания, сега те питам честно, някой, който ни познава там всичките, ще се хване това ли? Това ми беше идеята. Трябва да е малко по-външен, да е по-скоро, нали, не е тясно свързан в баскетбол, но по-скоро може би умееш да управлява някакъв продукт, някакъв бизнес, за да... Това ми е питането сега. Факт е, че трудно човек, който е вътре в баскетбола,
Той дори да бъде, да стане там, трудно ще има доверието на всичките 12 клуба, които са в момента, или да го имаш те за кратък период, защото доста от, нали, един ще каже, абе, това не ми харесва, искам да става по моя начин. Аз много съм си го говорил с поколението, което вече до голяма степен не са играчи, които приключиха скоро. Или са вече на много сериозна баскетболна възраст относно тия въпроси, защото е техен ред. Те да влязат като треньори, като ръководители. Най-логичното. Аз, Филип Визанов, не мога си представиш колко време съм го убеждавал, че той има място в българския баскетбол. Първоначално доста неуспешно, сега се радвам, че стана директор на федерацията, защото Филип е такава табелка. Там пише да, Реал Мадрид и... Знае се, да, кой е Филип. Да, и така. Но аз с много от тях съм си го говорил. Защото съм имал възможност и покрай това, че като в по-младите ми години съм работил в Лукойл Академик, съм работил с някой от тях. И имам контакт, аз съм им споделял, че те трябва да, ако разбира се, имат желание на първо място, да търсят своето място в българския баскетбол, защото идва техния ред, който има желание от тях. Защото това са хора, които са разпознаваеми. И това са хора, които имат идея за какво стана въпрос. Да не, то не е нужно да са един-двама души. Напротив, генерално тия хора трябва да, защото да се види, че има нещо свежо. Обаче, клиширано е. Без генерално, т.е. спорта не случайно върви въобще надолу. На първо място държавата трябва да спре да пречи. Трябва да стартираме това, защото тя в момента до голяма степен пречи. Да, така е. Това е първото нещо. Да спре да пречи. Поне да не помага, поне да не пречи. Да е пречи. Препятствие. След това да се направи някакъв опит. Сега, извинявам се, имаме най-добрия баскетболист от Евролигата. Ходихме с тебе в Белград. Там ти имаше по-голем негов плакат, отколкото някога имало тук. Ходихме с тебе в Белград, минат на предната финална четвърт. На Final Four 2022. Не та последната в Литва. Миналото бяхме, година. Бяхме там. И къде се снимахме с Мартин Маринов и с още един наш приятел? Пред огромния плакат с Александър Везенков. И ние тук нямаме такова нещо. Че като кацнеш на летището, че като пристигнеш на автогарата, на ЖП гарата, няма значение къде. И защото то човек... И за мен е най-логично да има неговото лице. И това добре, най- дошли, Димитров, това е държавата да на... най- добре дошли, това е държавата на Александър Везенков. Али, заповядайте. Те ви пина Евролигата. Това... Просто това е... И това е дар от Господ. Защото ние с тебе сме... преки свидетели, били сме в Солун, били сме в Белград, Барселона, да видим този човек как се развива. Че тук ролята на държавата България, извън това, че той се казва Везенков и родителите му са доста сериозно възпитани хора и много сериозно са го възпитали, да ролята на държавата България отсъства. Така е, за съжаление, така. Просто това е един такъв много такъв пример. Ето сега, аз извинявам и Филип Доли като играеш. Че този човек стигна до Реал Мадрид, бе, в смисъл, колко са тия българи, които са ходили така, са се докоснали, бе, този човек игра там. Любимият отбор на Жоро Маденов, който той не искаше. Всяко интервю, което Жоро Маденов е дал, знам, че той винаги спомена Реал Мадрид и наистина Филип се докосна. Макар и за плейоф или беше само факта, че се... Една минута, там Филип не беше за една минута там. Да, ние си го говорихме с него, той беше гост в първи епизод, втори епизод също на практика и разказано, така абсолютно съгласен с теб и това, че дори дали само той да не споменаваме, защото ще изпуснем някой, ако споменем, трябва да не споменаваме всички имена, но реално в тези години, в които имахме играчи на, бих казал, средно европейско ниво, нали, сега имаме Везенков на елитно европейско ниво, но имахме някои играчи, които са на средно европейско ниво и те реално са неразпознаваеми за широката публика. Тук там е някой ги знае, нали, говоря извън баскетбол, но генерално за широката публика те са неразпознаваеми. Не, това е допреди 10 години, иначе почваш. Да, аз не искам да ги изреждаме, за да изпуснем някого. Христо Николов. Да, значи, това са хора, които... Най-малкото и Тодор Стойков, който игра в България, но беше на елитно, които бих казал. Тошко, аз имам претенции, че той в България е разпознаваем. Тодор е доста разпознаваем. Не съм сигурен колко хора... Окей, младите ясно, колко хора... Когато го видят, Тошко, понеже аз съм имал и възможност да работя с него, Тошко е доста разпознаваем. Мога да го кажа. Но тези хора, близнаците, Деян, ако не се лъжи, играе в Евролига.
Или в Ритъс не съм сигурен, но мисля, че играе в Лига. Калоян беше борец номер 1 на АЦБ. Горов се игра в Портес. Сега тук нашите играчи това в момента мога да гледат само на снимка. Да, без никой от тях да ми се обижда. Да, съжаление си прав. Без никой от тях да ми се обижда. Това мога да гледат в момента само на снимка. И тия хора сега, това, и те играха до преди няма 10 години на това ниво. Преди 5-6 буквално. Да. Те, няма това. Периодът е кратък. И това е просто... Аз с Филип и с Горос имам късмета да имам много добри отношения. Това е... те никога няма да го кажат. Специално те двамата, но... Това неглижиране за това те какво са дали и каква реклама са били на България. Не е добре, защото така по този начин затова се затриваме и като държава, и като нация. Тъжно, но за съжаление трябва да съглася с теб и наистина също няма обяснение за много неща точно такива, които се случват, но това е дълга тема на отделно предаване. Няма да не гоним пак 2-3 часа. Кажи ми, ти спомена името на Сашо Везенков по-рано, спомена, че си работил в Лукойл академик няколко години. Първо, какво ти даде допира до Сашо Везенков, защото той има изключително много опит, изключително много контакти за това сега ти да успяваш да ръководиш, ти с помощ, разбира се, на други хора, но основно ти да ръководиш Куба, Спартак, Плевен. И търши го, дава ли ти съвети, така да го кажем, ти търши го за съвети или той сам понякога ти дава насоки? То за никой не е тайна, ние с няколко сме близки. Това е, така е, така е човека, да, да. Реално, който ми е дал път на мене. Това аз без искам да подценявам всички други колеги във всички спортове. Няма по-подготвени, знаеш, ръководител за клуба си във всички спортове. Без да искам никой да подценявам. Защото аз хванах последната година и половина, в който Лукойл академик беше изключително сериозна организация. Когато играхме УЛЕП, на мен първият ми сблъсък там беше в зала Универсиада, ще играем с Химки. И Куртинайти с треньор, и Сашо ми инструктира, като пристигнат, нали, изпращаш ги до хотела и взимаш тренера, защото се познаваме така и ще ходим на вечеря. Пристигат те. И тяхната шефка, сега директор, къде беше, каква беше, не мога да кажа, в отвратително настроение, значи трагедия. И, нали, изпрати ги, нали, до хотела, тренера знаеш, взимам го и ще го водим на вечеря. И го питам, бе, тренер, нали, нещо да не сме ви убили, защото, нали, многобранец такъв. О, вика, не, напротив, всичко е супер. Аз като съм идвал в България, винаги се чувствам добре. Не сега и, нали, познаваме се, нали, тук с доста хора. Били сме с тях, нали, лагери на Белмекен спорт. Бе, така нататък. Пили са по водка, да, 2-3 шишета, да, заедно. Да, и вика ми, добре, нали, тази жена, какво има? И, той си такъв съм. Ама, вика, аз съм литовец. Вика, аз идвам от бедна държава. Ще ти кажа, вика, ти ще ме разбереш. Вика, не, много щастлив, че ни намалиха бюджет. И аз такъв, и той от 21 на 20 милиона евро. Аз, ти знаеш, карах една корсичка, щехме се блъсна. Ние сме с 20 пъти по-нисък бюджет и малко надолу от тях. И направо този блъсък, нали, такъв почвам да се оглеждам, нали, ти задам си въпроса къде си попаднал. Обаче на другия ден те бяха много сериозно. Бяха Марко Попович, Копане, Лончар, изключително сериозен отбор. И ние, той тогава също с Оливър Костич беше треньор. Вчера на Ювентусите, на който беше треньор. Много сериозен треньор. И Оливър Костич беше треньор на Лукойл, ние паднахме с някаква много малка разлика. 3-5 точки, нещо е такова. След това, с онова явление Галанис, дето нямаше никакво понятие какво нещо е живота, бихме Апоел Йерусалим и Панар Каршиака. И двата отбора после станаха шампиони на Израел и Турция. Панар Каршиака беха с Боби Дикс. Да, да помня. Играхме в Арена Армеец. Действително, тая организация нас ни даха за пример в Европа. Без да искам по никакъв начин да дигам на някои акциите и така нататък, нас ни даваха за пример в Европа. По начинът, тази машина штракаше, нямаше какво да стане. И за съжаление, за няколко години, по някакви, за мен поне до днес, непонятни причини, това цялото нещо се срина и много жалко. Но това нещо, което аз съм видял там, това е учебник в България специално за цял живот.
абсолютен учебник. И той, аз Везенков, буквално съм го държал без майтап за шлифър. Ходил съм навсякъде с него. За да видя за какво стана. Просто подписвали сме договори, говорил съм си с агенти. Той ме е запознавал с агенти. Какви съвети ти дава сега? Или... Абто ние се чуваме всеки два дена. Е, той сега е на гости малко при Сашко. Оня не се чувахме. Сега е на топо. Да, оня не се чувахме. Пак си говорихме. Нали, той беше малко по-минорен, че по-кам паднаха в Пловдив. Ама... От тази мина първенството е такова, че тия моменти ги има и сигурно ще ги има. И все пак нормално. Той е свикнал като ръководител, бе често е става шампион. Ако не всяка година. Да, 8-9% от времето. И ние си говорим много често. Ние си коментираме при нас как е, при тях как е, с какви проблеми се сблъскваме, с какви битовизми всеки ден. Той подобно на нас ежегодно там какви дупки му се налага да покрива и те ангажира с немалка част от финансирането на този отбор. Е там в Ботевград и те много хора не осъзнаят какво имат в този човек. И ние ежедневно си говорим с него. Буквално за всевъзможни щуроти. Нормално се пак, както ти каза, да. Отдавна се познавате. Кажи ми най-якият ти спомен се пак от представа футбол, като ми ти разказа Кортинайтис, но някой матч да кажа, който ти е останал най-сериозно в пет в съзнанието, който ли ти каза, окей... Е, със сигурност тези двата матча от първата година в Арена Армеец. То даже не е близко, защото те тогава дойдоха и някакви хора. Те дойдоха на един матч, имаше 5-6 хиляди души. Е, с Вел имаше 5-6 хиляди, когато се очакваше Тони Паркър да дойде. То тогава причината беше Тони Паркър. Да, докато да. Тук причината беше, че отбора беше добър. И пак казвам, ние обективно, много такова звучи, но ние нямахме треньор. Защото той Галанис, човека нямаше никакво понятие. И въобще не знаеш къде е попаднал. Но пък, ето, става визитката. Точно това казвам, нали? Да, звездите се събрах. Не, истината е, че просто... Играчите бяха добри. И то на моменти. Тук говорим за хора, които пак казвам, едните биха Макаби станаха шампиони в Израел, другите биха Фенера Бахчев и станаха шампиони в Турция. Значи това трябва много да говори. И много да говори сега, че такива неща само се случват в сънищата. Отново бих казал, за съжаление, но трябва да съглася с теб. Айде малко по-лично, кажи ми ти защо, как, кога тръгна да играеш баскетбол и оттам нататък се зароди пък тази идея в тебе да се занимаваш и като ръководител в този прекрасен спорт, бих казал. Баща ми първата му работа, като ме се преместихме в София, то беше 2000-та година, точно на нова година. Буквално на 1 януари се преместихме да живеем в София под найем, ти си идвал няма колко пъти на гости в нас. Сега ще кажа, че затова съм те поканил, защото пак съм си е там, пак си е там, нали, да няма някакви нашите, пак си живеят там. И тук на обещание първата му работа беше ме заведена на стадиона и залата. Първо ходихме, нали, на матч на ЦСКА и след това Спартак имаха матч в София, аз това няма го забравя никога. Спартак Мевере говорим, нали така? Не, Спартак Плевен имаха... Спартак Плевен имаха матч в София, аз това никога няма да го забравя. Значи, Цецо Антов беше президент, капитан, старши треньор на отбора и абсолютно всичко останало. А на баща ми любимия баскетболен човек е Петко Маринов. И ние отиваме тримата на матч. Баща ми обожава Петко Маринов. И отиваме тримата и той Цецо взел тайм-аут първата част, защото малко да почине, защото той всичко праше сам. И това не го взори. Той пак кара 20 и няколко точки. Той беше огромен баскетболист. И това сме първите спомени в София. Първо ходихме на матч на ЦСКА, ако не се лъжи, май беше с Спартак Варна. Аз съм бил на 8 години. И второто нещо в баскетболната зала. И при всяка възможност ние сме ходили на матч. При всяка възможност. На каквото и да е. Да има възможност да се гледа спорт. Имах огромен късмет първо да попадна при Петка на Макавева в Спартак. То първо беше Еврис, после... остана само към МВР. Огромен късмет, защото Петкана е огромен, невероятен и не искам да казвам още какъв човек. Тя после и брат ми тренира при него, просто страхотен човек. След това при Николай Колев.
Продължих. Много страхотен да, човек. Ти не е много, много добре. Знаеш, той е пък прекалено добър човек. Да, той е да, прекалено. Да. Той е буквално от този тип, като на мравката прави път и невероятно добродушен човек. И след това в интересният имах възможност да продължа да играя. Аз другия баскетболен човек, който беше на подрастие, с който до ден днешен съм в страхотни отношения и мога да кажа, че имам късмета да го познавам и всичко е Иван Голов. Той много искаше да ходя в Левски, ама тогава каза, поради фенски пристрастия. Левски няма как да стане. Да, и не отидох и лека по лека имах късмета да попадна при Сашо. Се ориентирах на там и това вече колко много години станаха. Една страст, защото чисто финансово, кой знае какво това нещо не ми е дало, но любовта към това нещо. Какъв цена няма, нали? А то не е до цена. Аз имам шанс и късмета. Първо, когато съм бил в София, материално не съм живял в някакъв лукс, но не ми е липсвало нищо. И след това, когато аз започнах рано, още първи курс като студент да ходя на работа, така че не съм бил финансово зависим. И съм имал късмета да мога да всеки ден баскетбол да е около мен. Тъй като вече сме към финала на разговора, макар че сигурно може още 1-2 часа да направим, но ти имаш и друго телевизионно участие, все пак не трябва да те ограничаваме при все, че хората искат да се появяваш на екран. Деян, знаеш, започнахме и такава рубрика към края на гостуванията с гостите. Кажи ми, айде, ти не си играч, но да кажем, ти си менеджера на отбора. Кажи ми идеалната петица, която ти би събрал на терена за отбор. Говоря играчи, бивши, настоящи, българи, чуженци, NBA, където и да било, на която ти така би казал, правиш селекция и казваш, те е петимата. Искам да са титулярната ми петица. Значи, тук аз ще използвам една така скоба. Везенко ще го сложим шести човек. А кой? Младши или старши? Разбира се, че младши. Без да подценявам старши. Ще го сложим като шести човек. Сега гард тук вече става. Гард. Нужно ли е по позиции или просто пет човека да кажеш? Петима. То в днешния баскетбол има моменти, в които... Значи така е много лесно. Спанулис, Трейси Магрейди, Дирк Новицки, Кевин Гарнет. Ара, още един грък ще сложим и Борусис, защото това, аз мога да кажа спокойно, че това ми е любимият център. Интересен избор, определено, може би най-интересният до момента от гостувалите. И следващата петица, която ще те моля да кажеш, е за хора, с които би излязла на кафе, ресторант, вечеря, от всякаква сфера. Тук говорим и не само в баскетбол или спорта, генерално. Карл Анчелоти. Мауриньо, сигурно. Може ли да кажем хора, които не са сред нас? Да. Душан Ивкович, от това за мен е най-великият баскетболен треньор. Кристофър Нолан. Петия вече. Не, затрудних. Тук е по-трудно да се замисля. Иронио Салиман. Интересен. Отново интересен избор, бих казал. Последно, направя сме на коледни новогодишни празници. Отправи едно послание, пожелание, каквото искаш към феновете на Спартак Плевен, първо и генерално към хората, разбира се, към феновете на Спартак Плевен и на баскетбола. Защо хората в Плевен трябва да продължават да пълнят зала Балканстрой? Защо пък хората в градовете, в които гостувате, пък трябва да идат, за да ви освиркват и да също да създават хубава атмосфера? Аз такова пожелание мога да отправя първо. Нали, най-важното е здраве. Да, естествено. Това да. Много клиширано звучи, ама без него няма какво да се случи. Първо, генерално хората да идват в залите. Защото ние играем и всичко това го правим заради вас. Без вас цялата работа губи смисъл. Още едно... ще отправя едно много сериозно баскетболно пожелание.
Александър Везенков 24-та година да получи доста по-заслужено внимание и уважение в NBA. Дай Боже, наистина, защото смятам, че го заслужава заради качеството. Не, че наш човек, както се казва, той просто има качество да играе много по-сериозна роля. Без да искам да подценявам отбора, който е в момента. Абсолютно. Това е един от 3-4-та най-добри баскетболисти в този отбор. Независимо от това как изглежда ролята в момента, но на базата и на това, че вече поизгледахме доста мачове, аз да. Това нещо много смело мога да го кажа. Аз също съм към твоето мнение. На твоето мнение съм аз и за мен е той трети или четвърти най-добър играч в отбора и спокойно може да има по-сериозна роля, но дай Боже, аз съм убеден, че той ще го постигне и вярвам, че в един момент ще и Майк Браун ще осъзнае, че той може да носи много повече, отколкото дава в. Край, Майк Браун може някой друг. Да. Може, факт. Тук мета да ти благодаря, не знам колко стана дълъг разговор, но мисля, че надявам се да е бил интересен, надявам се на тебе да ти било приятно и разбира се, надявам се вие, уважаеми зрители, да с любопитство да сте чули и видели и слушали това, което Богдан каза в днешното ни предаване. Отново благодаря за гостуването, желая успех на теб, на отбора ти в следващите матчове и разбира се на първо място здраве и все по-интересни сблъсъци, които да наблюдаваме в НБЛ и в Европейската северна баскетболна лига. Тя е всъщност на английски, тя е на бълъс, с едно е отпред. Да. Благодаря ти отново. От мен това беше от поредното издание на Кросово, уважаеми приятели на баскетбол и конкретно сезонната на баскетболна лига. Харесайте страниците на лигата в всичките социални мрежи, бъдете активни, коментирайте и разбира се, ви призовавам там, където имате нещо да кажете, да ни го кажете. От мен Любомир Нешев, благодаря ви, че бяхме заедно, до скорошни нови срещи.